Здравейте! В това видео ще ви покажа как да кандидатствате за Creator Code в Fortnite. Първо търсим в Google кандидатстване за Fortnite Creator Code. Важно е да отидете на този уебсайт. Мога да сложа линк в описанието на видеото. Това е Support a Creator. Натискаме тук и можем да кандидатстваме. Важно е да сте влезли в акаунта си. Горе вдясно виждаме, че съм влязал и можем да натиснем. Преди да натиснем, трябва да знаете няколко неща. Има въпроси, които трябва да разгледате и отговорите им. А именно, кой има право да участва? Трябват ни поне 1000 последователи в YouTube, Twitch или VK. Това е много важно. Прегледайте и останалата информация. Но това е основното условие, за да можете да кандидатствате. След това натискаме "Кандидатствай сега". Трябва да имате активирано двуфакторно удостоверяване, ако още не сте го направили. За целта сте насочени тук. Превъртете надолу и ще видите различни опции, например чрез имейл. Ще получите код по имейл, който въвеждаме и после виждаме, че е активирано. После се връщаме назад, обновяваме страницата и виждаме, че можем да започнем регистрацията. Няма да преминавам през всичко сега. Важното е после да свържете акаунта си. Нека започнем, кликнем тук и превъртим надолу. Разбира се, прочетохме всичко и приемаме всичко, след което натискаме "Изпрати". Това е важна стъпка. Трябва да свържете YouTube канала си, така че натиснете тук и го свържете. Супер лесно е. Влизаш с акаунта си, после минаваш през данъците и плащанията. Ако си непълнолетен, родителите ти трябва да дадат данъчна информация. Останалото можеш сам. Просто продължаваш напред и след време получаваш Creator Code. Влязох с главния си акаунт и виждаме, че вече го имам. Отивам в таблото, което създадох наскоро и виждаме, че имам Creator Code DIS. Можете да го използвате, за да ме подкрепите. Не ви струва нищо и така го получавате накрая. Тук имате вашия Creator Code, който въвеждате. Трябва да е уникален, ще видите по-късно. После всеки може да го ползва и получавате комисионна. Мисля, че е 5%. Ако видеото помогна, ще се радвам на харесване. Чао!